10 kadar sonra işte gelen yapko falan sırf falan batalım. Tamam. Sırf. Çıkın. Şu da ne može hoće da kontrolira ova hanta i da kontrolira ti da kiko već ima ova hanta i što igram sa snijegu. Ja ništa, ma, no on je kubu puskao se sa snještu. A sada vam kazam da što su mu vađao legendarki. Винаги ги увладявам. Просто с легендарките аз ги увладявам. Защото съм гледал в клипа и просто гледам как са ми събият те легендарки. Кои как те се използват. Това аканта трябва да го пуска. Не сега. Защото вижте какво стана. Просто не трябваше да го пуска сега. Така хора. Един хок с файерчета, нали? Ай, спирай и влизай вътре, там студено. Айде. Айде, готови се сега. Добре, така, бе. Ей сега. Тук е, чакайте, така. Добре, хора, сега е, стига е. Как да се спре това и нещо? Димензърът ще го спре, нали? Не казвай, че... Кажи, кура каза спре той нещо. Нехе, да. Те само спамят, бе. Стига, само спамят. Ехе, край. И което казваме, че не е увладял хубава ханта. Се го пуска на някъде си. Бам! Ето както видяхте. Ето тук. А както видяхте, как не го е овладял. Той само го пуска навсякъде. Е, да, вече не го пуска, защото... Не ми пука, тук е не. Майка. Аз няма да се разсея тъй, че няма да защитам. Кок райдер юзър. Това разбери, че по-добре. Али, взимай, ес. Така хора сега, тук ми е другата кула. Сега Giant Skeleton малко ще се предвижи. Ще му пусна Minion Scorp. Опа, край. Окей. А, добре. Giant Skeleton поне не е докос на колата. Ре, убий се. А, дваната сме имали едни и същи. Шанс. План де? Не шанс. Ало, сега разбързо и край. А те. Да, още да се учим с тези. Аре. Две карти, които може да спира някои неща. И сега, ако го взимаме. Дай принц, поне и джимът е. Така хора най-яка. Ще изиграем още или едно арена. Просто няма място и не мога да правя клиповете с интротата. Но, както видяхте, започна с интрото. Още така ви вече ще започват, само че трябва... Трябва нещо. Не знам. И малко исках да качвам някакъв клип. Все не ми ставаше и накрая реших да го изтрия. Така, Дженарос няма да направя нищо. А, искаш ли? Аз се заема тук с Уизарда. Един хок сега да не го интересува малко. А, те са... То са... Такова. Те са нямат легендари. Супер. То нямат легендари. Ще е добре. Беше от един. Айде. Сега те са много маниците в лава спиричичи. Мисля, че те се казват лава спиричи. Ако знаете, пишете долу в коментарите. Ето къде майче трябваше да бъде добре. А, има такова, добре. Не го видях. Добре, поне го пихме принца, който беше доста опасен за сега.
Я куда пустом своим един фаерчето. Опа, гадост. Ехе. Не. Ей, бетон ще се справи. Един уизард. Дай, пускай. Да защитава твоя уизард, който е печелер. Дали, нека познай. Печелер. А не, него е шести. Ари, е поне... Не, бе, стига, бе. Давай си, ти сам гоблин барел. Гоблин барел. Всички... Гоблин барел. Стига, стой, гоблин барел. Добре, убихме принца. Сега ни по-добре да пусне нещо по-хубаво. Тук е скелетона армия, бързо. Не го използва, защото използва повече миньони, каза ми го. И излезе. Принц. Не, край. Давай, стига, Стив. Две живот! What? Хора остана две живота. Така, хора, това беше от мен. Надявам се клипа да я харесал. И чао!